Опасна машина. Стигнал проект на дамата, трябва да го правим. На мене. Машината разтримо, цяла ремонт и го правим. Сега му направим амортизери под начкам, вадим гума, предна косица. И се става карпони гуми от точек стигам, добре са. Издържали и яко са. Хубави карпони. Ето ще работимо и след идем да ги покажем горе. Ще се ги покажем горе и се видим. След като ще му обрадуем ласер. Мисля, я го преди, точно не идеш на което. Тиш варига и сега доста по-шире. Ще му градам, он много му изгледа. Ще го правим. И огъя по мен. Све е разглобена машината за ученици, на две е преполовена. Те го намелят, той с учениците и там има намели. Има някои нови дела, трябва вайланеца нов. С ученик трябва да купим нов, за точно не закачуе. И директно шалата втора бързина. Нема пръва. Нека закача, да. Нема пръва. Не обацува пръва и зато е проблем. И носи по втори не можеш пойде. Да. Сега той нека закачи, сега например закачува. Нека не ќе да закачи и директно пребацува втора и не може да идем. В дека са клипой нов. Цилиндърчето ново, радалицата нема. Малци има луфт, нормално ще трябва да има. Клип нов. Много све. Симернизи ови лагери са отидени. Трябва да вземем много гледа какво клипат. Субскрайбър влезна. Вам ще покажем цилиндър. Палене 6 волтно. Ще му ставим бос електронско. Бос електронско сега са плотинка за върки ставим. Кога да го палим и да пробваме го. Карбуратор има стандарт, али ќе му ставим, ќе му поручим от тему оригинал. От ония, не оригинал, него ония знаете ги, що се стават като Делорт. Ева го, нема щета, нема резови. Така да, ќе видим што ќе направим, овој треба со стругато. Ќе видим. Нищо, ќе се видим от другото видео. Ова машината е от прв властник, от прв човек. Он го е купил, че сега той парил нещо, ама ние да всеки приправено. Много све. Ќе се видим от другото видео, ќе снимам, ќе склапам. Да.